Днес е дебютът на нашата първа рубрика онлайн "Здраве с APL". Благодаря на приятелите и партньорите, които ми потвърждават. Благодаря ви. Виждам, че в стаята сме вече 40 човека. Вярвам, че тази информация ще е изключително полезна за всички, тъй като продукта, който консумираме, кристалните държета, те в основата и в същността си са храна, която поддържа здравето и младостта. И днес ще стартираме тази рубрика с дръжето Харт. Много от вас, които са слушали мои презентации, знаят, че съм споделяла, че е едно от любимите ми държета. И така всеки понеделник от 14 часа ние ще разказваме подробно за едно от кристалните държета на APL и конкретно ще се спираме на тревите и билките, които съдържа и с какво помагат за системата, към която е насочена конкретната фруктова колекция. Независимо, че имам много опит с презентациите, независимо, че това не е и първата ми презентация вече онлайн, изключително много се вълнувам, защото наистина всеки път със сърце и душа се хвърлям и отдавам на това. Чувствам вашата подкрепа, чувствам вашето присъствие, нищо, че не ви виждам. И може би не трябваше да взимам релакса, трябваше да взема един харт, защото сърцето ми в момента бие лудо. И така, как ще протече тази наша среща? Ще се спрем първо на това какво представлява кръвоносната система. И след това подробно ще се спра на всяка една от съставките на държето и ще ви дам подробна информация. Така, объркахме слайдовете, стрелките. Държето Харт е формулата на здравото сърце, но преди това съм подготвила доста интересна информация и факти, за да разберем как работи кръвоносната система, как работи сърдечно-съдовата система и защо е важно да се грижим за нея, защо държето Харт е едно от базовите държета и всъщност много добре знаете, че то може да се комбинира с абсолютно всички държета. Преди да ви дам тази информация, ще припомня, че 2018 година учените и науката официално признаха, че сърцето има собствен интелект и разум, който няма нищо общо с този на ума. Но за това на финала. И така, скъпи приятели, нашата кръвоносна система пренася кислород и хранителни вещества между тъканите и органите. Освен това, тя помага да се отделят и шлаките от организма. Аз ще се опитам съвсем така простичко, не медицински, да ви разкажа с няколко думи как функционира цялата тази система, защото е хубаво да знаем какъв огромен труд се извършва вътре в нас и какъв свят живее вътре в нас. Сърцето, кръвоносните съдове и самата кръв образуват сложна мрежа, по която плазмата и формираните елементи се транспортират, така да се каже, в организма ни. Тези вещества се пренасят от кръвта ни по кръвоносните съдове, а кръвта привежда в движение сърцето, което пък всички знаем работи като помпа. Кръвоносните съдове на сърдечно-съдовата система образуват две основни подсистеми. Съдове на малкия кръг на кръвообращение и съдове на големия кръг на кръвообращение. Съдовете на малкия кръг пренасят кръвта от сърцето към белите дробове и обратно. А съдовете на големия кръг свързват сърцето с всички останали части на тялото. И въпреки малкия си размер, знаем, че на всеки сърцето му не е по-голямо, колкото от юмрука на ръката му, този малък мускулен орган прехвърля около 5-6 литра кръв в минута, дори когато си почиваме.
Клетките на нашия организъм по принцип се нуждаят от кислород и именно кръвта пренася кислорода от белите дробове до различните органи и тъкани. И наситената с кислород кръв от малкият кръг на кръвообращение попада в сърцето, което пък я изпраща по големия кръг до другите части на тялото. И попадайки в различните тъкани, кръвта отдава съдържащия се в нея кислород и вместо него взима въглеродния газ. И така наситената с въглероден газ кръв се връща в сърцето, което отново я изпраща в белите дробове, където тя се освобождава от въглеродния газ и се насища отново с кислород. И така завършва този цикъл на газообмена, който се опитах да ви разкажа. В човешкото тяло всички кръвоносни съдове имат сумарна дължина от 100 000 километра. За мен това беше изключително интересна информация. Между другото, това е достатъчно да обиколи Земята 2,2 пъти. Кръвта преминава през целия организъм, започвайки от едната страна на сърцето и в края на пълния кръг се връща в другата част. И за един ден тя преминава 270 370 км. Представете ли си? За голямо съжаление обаче тази важна система за организма е подложена на огромно количество заболявания и разстройства. И всички знаем, че сърдечно-съдовите заболявания вече няколко десетилетия са на първо място сред най-разпространените болести. Тези болести биват различни, при всеки човек протичат различно, но така една основна група от тези заболявания на сърцето и на кръвоносните съдове, аз ще ги изборя, за да така, след като си разказахме картинката как протича целият процес в сърдечно-съдовата система, хубаво е да знаем къде може да възникват проблеми. Така известната на всички ни исхемична болест на сърцето. Тази болест касае кръвоносните съдове, които снабдяват сърцето с кръв. Друго заболяване, това е заболяване на съдовете на главния мозък. Това пък касае кръвоносните съдове, които снабдяват с кръв главният мозък. Болестта на периферните артерии, тя засяга кръвоносните съдове, снабдяващи с кръв ръцете и краката, нашите крайници. Ревматичната болест на сърцето, тя се случва, когато има поражение на сърдечните мускули и клапи в следствие на ревматична атака. А тази ревматична атака се предизвиква от стрептококови бактерии. Вродения порок на сърцето, той представлява деформации в строежа на сърцето, които са по-рождени. И така честата тромбоза на вените и емболия на белия дроб, това е когато в дълбоките вени се образуват, на краката се образуват съсирици от кръв, които могат да се отделят и да попаднат в сърцето или белите дробове. Инсултите и инфарктите обикновено се явяват най-острите заболявания и те са в резултат на запушване на съдове, което възпрепятства потока на кръвта към сърцето или към мозъка. И най-разпространената причина за това обикновено е натрупването на масни образования по вътрешните стени на кръвоносните съдове. Тези съдове, които всъщност снабдяват с кръв мозъка и сърцето. Кръвотеченията от кръвоносните съдове в мозъка или съсириците в тях също могат да бъдат причина за инсулт. Доказано е, сега тук някои от пушачите ще ме погледнат с кисела усмивка, но доказано е, че спирането на цигарите, употребата на плодове и зеленчуци, редовната физическа активност и неупотребата на вреден алкохол намаляват риска от сърдечно-съдови заболявания. Но стигам тази тема. Нека сега да видим с какво нашето Държи Харт може да ни помогне в профилактиката и предпазването ни
от такива състояния, защото, в крайна сметка, всичко зависи от нас. Формулата за здравото сърце на кристалното дръже на APL Heart, всъщност това е една колекция от плодове, която учените са сътворили благодарение на знанието на човечеството от векове. И сърцето, прощавайте, толкова много говорихме за сърце днес. И първо, преди да мина подробно към всеки един ингредиент, ми се иска да формулираме 7-те предимства на харта. Аз искрено се вярвам, че някои от вас ще си правят записки, защото това ще е изключително полезна информация след това, когато обяснявате на вашите приятели и познати защо могат да изберат дръжето харта. 7-те предимства на харта. Защо сме избрали 7? Защото числото 7 по значение на нумерологията е числото на мъдростта. Мъдростта, която идва обаче през трудността. Ние се постарахме за това. Едно от най-големите предимства на дръжето харт, това е, че поддържа оптималната работа на сърцето, на съдовете и укрепва стените на кръвоносните съдове. Освен това, тази колекция подпомага стабилната работа на сърцето. Предотвратява образуването на тромби, за които говорихме преди малко. Намалява влиянието на канцерогенните вещества върху организма. Всички екстракти от комплекса понижават риска от развитието на всички тези сърдечни съдови заболявания, за които си говорихме с вас, особено когато те пък са предизвикани от високото кръвно налягане. Освен това, колекцията, едно от основните предимства на тази колекция е, че засилва съкращенията на сърдечния мускул и намалява неговата възбудимост. И нека сега се спрем на отделните компоненти. Един от основните компоненти на дръжето харт е малината. Аз не случайно съм ви споделяла, че този вкус и аромат на малина и нар на мен изключително много ми харесват. Най-голямото предимство на кристалните дръжета на APL е, че те са и вкусни, и удобни за употреба, и лесни, и няма нужда от никакви допълнителни действия, варене на каши, режими или така нататък. Просто бързо, удобно и вкусно. Какво прави малината? Едно от най-ценните неща в малината е йодът, който е на профилактично и лечебно средство при артеросклероза и при нарушаване на ритъма, както и йода действа много добре като отхрашващо лекарство при бронхити. Освен това, малината съдържа голямо количество калиеви соли, особено когато са пресни плодовете, и за това тя се използва при болни от сърдечно-съдови заболявания и когато е необходимо да се стабилизира сърдечният ритъм. Следващия компонент е глога. Ще забележите, че повечето компоненти, които се съдържат в харт, са с червен цвят, защото и сърцето ни е червено. Лечебните свойства на глога са известни още от далечно минало. Той се използва за лечение, още тогава в миналото се използва за лечение на сърдечно-съдови заболявания. Той подобрява коронарното кръвообращение и също стабилизира сърдечният ритъм. И както виждате, оказва и стимулиращо въздействие на сърцето. Нарът, любимият ми нар, той освен, че е изключително вкусен, той е много ценен комплекс от витамини и минерали. Казвала съм, много пъти съм споделяла, че в него се съдържат 15 аминокиселини, 6 от които могат да се намерят само в нара и в месото. Затова той е изключително полезен при сърдечните заболявания. И следващите наши приятели в този отбор, това е дивата ягода. Вярвам, че всички я обожавате. Всички, когато я видите в планината или в гората, тя предизвиква и усмивка, и умиление, и радост. Това е едно от най-разпространените ефикасни лечебни растения. Между другото, плодовете на дивата ягода много отдавна са употребявани като храна,
А чайовете от нейните листа са се използвали за лечение на различни болести. А в плодовете ѝ има изключително много микроелементи, захари, киселини, витамини и целулоза. А листата на горската ягода са богати на танини и на така полезната аскорбинова киселина, както и там има много витамини от групата Б, соли, магнези, желязо, калци. Аз се постарах и да ги изпиша тези неща, за да може който иска да си направи снимка и да ги ползва. Ние ще пуснем запис на днешното излъчване, за да може да го прегледате отново, ако ви е харесало, информацията е полезна. Така че горската ягода, дивата, ефикасно въздейства върху заболяванията на сърдечно-съдовата система. Белият и мел. Аз съм го чувала като название, но не бях го виждала как изглежда. Той също подобрява функциите на сърцето и същевременно пък понижава кръвното налягане и разширява съдовете. Затова и въздействието му е изключително благоприятно върху нервната система и понижава възбудата и тревожността. И така, не на последно място, но така с различен цвят от червения, е гроздето. Този наистина уникален плод. Той съдържа огромно количество микроелементи и минерални соли, които много лесно се усвояват от организма. И цинк, и калций, мед, желязо, магнези. Особено много се съдържа и калий. И затова на сърдечно болните много често се приписва да преминат курс на лечение с грозде. Между другото, гроздето се препоръчва и при малокръвните, доколкото този плод увеличава количеството на еритроцитите и нивото на хемоглобина. Но най-големия секрет на този плод се крие в глюкозата и фруктозата, които съдържа. Гроздовата захар действа много благоприятно на мускулния тонус и усилва съкращението на сърдечните мускули, повишава обмяната на веществата, а така също разширява и кръвоносните съдове. Общо взето, това е колекцията от плодове в дръжето Харт. Много пъти, аз и в самото начало казах, много пъти ние хората в желанието си да излекуваме симптоми, търсим рецепти, питаме за количества, колко, кога, как. Скъпи приятели, гости, партньори, това е храна. Вие питате ли колко количество грозде да изядете, когато ви се яде този плод? Или колко нара да изядете? Или колко ягоди горски? Това е храна, сертифицирана с най-високите сертификати на световно ниво. Наблюдавайте организма си. Тази храна е за здраве и младост. Продуктът е перфектен и работи уникално. Да, той може да помогне при заболявания, но не се втурвайте да лекувате. Ние не сме лекари. Но ние можем с тази информация и с това знание да помогнем на много хора. Не да се разболяват, а да бъдат постоянно здрави и да поддържат здравето си. Затова трябва да се погрижим за него и да му помагаме. Живота трябва да се живее. Сърцето, казах ви в началото, че има собствен интелект и разум. И ако преди 10 години на това се гледаше като на вещерство или като на езотерика, днес това е факт. Съществува, между другото, така наречената емоционална физика, която всъщност изследва невроните на сърцето. Сърцето използва собствена, отделна от мозъка система и в него е ключът на всички тайни на нашето тяло. Затова сърцето никога не боледува от рак. И можем да приложим неговите функции директно върху мозъка, чрез емоционалните неврони на сърцето. Защото ако в нашия мозък са невроните, логиката,
в сърцето се намират емоционалните неврони. Затова ние трябва да се грижим за него и да му помагаме и да го поддържаме. Не е нужно да чакаме нещо да ни заболи. Аз си взимам всеки ден по 2 харта. Освен, че ми е много вкусно, за профилактика. Така че дръжето може да се комбинира абсолютно с всички останали дръжета. И затова много хора, които имат симптоми или проблеми с сърдечно-съдовата система, в последствие започват да се чувстват прекрасно. Аз съм вече към своя край. Казахме, че тези рубрики ще са кратки, но наситени с повече информация, за да може да добиете по-голямо количество знания и информация за всяко конкретно държе и да знаете защо то работи и действа на тази наша Вселена вътре в нас. Почувствайте радостта от живота, наслаждавайте се на хубавите слънчеви дни, яжте си държетата, бъдете здрави, избъдвайте мечтите си, градете новите неща, оставете старото. Старото е за миналото. Нас ни чакат нови, интересни времена, в които вярвам, благодарение на тази уникална линейка от кристални държета, ние ще се чувстваме и по-красиви, и по-здрави, и по-щастливи, и по-добри. За мен беше изключително удоволствие, че споделихме тези 30 минути заедно. Следващият понеделник ще се спрем на държето Grow, а тази седмица в така наречената страстна седмица, днес е Великият понеделник и ви поздравявам в тази страстна седмица. Желая ви изключително много кураж, много емоции, много усмивки